Искате бързо и ефективно решение за премахване на кожни папиломи? С ацетокаустин можете да се справите лесно и безопасно, в комфорта на своя дом. Преди приложение се уверете, че образованието е папилом. Той трябва да се намира във врата, по гърдите, подмишниците, гърба или в областта на слабините. Размерът трябва да бъде между 2 и 6 мм. Цветът близък до този на кожата. Папиломът е мек, гъвкав и повдигнат над повърхността с ясно изразено краче. Приложението е лесно. Поставете предпазния диск върху кожата, като центрирате отвора точно върху папилома. Поставете накрайника върху флакона с металния връх нагоре и подравнете маркировките. Поставете флакона върху твърда повърхност и натиснете за 5 секунди, за да активирате охлаждането. Не натискайте по-дълго от указаното. Изчакайте поне 5 минути преди повторна активация. След това приложете металния връх директно върху папилома за 40 секунди, като се уверите, че покрива максимално добре зоната. След процедурата отстранете предпазния диск. Ацетокаустин – бързо, безопасно и ефективно решение срещу кожни папиломи. Възвърнете комфорта и увереността си още днес.